утро. Айде да ставаме. Ето тук е нашата закуска. С големия ни двор, Студеното езеро. Това отляво трябва да е Студени чал. По-скоро това отдясно. Това е премката, която е на Сфинкса. Това трябва да е връх Дено. С двете. Тук не знаем какво е. Имаше кози вчера. Това е Дора. Ходила насам натам. Рекичката, която се вижда, е една от притоците, които стават после в Марица. Ето това е Студения чал. Тази долина продължава надолу, надолу и стига до Чакър Войвода. Ние ще отидем до Сарагьолските езера и видим какво става там. С двето ми. Едно перфектно място за биваче. С хубава гледка. Какво правиш, Дора? Готови ли са палачинките? Идвам. Айде, чао.